29 Simone Ivic, siamo lì a capo di Elena Johnson, но знаем, че тук тайфун Симона Ivic всичко може да участва до края. Ела Ювеликова не е тук в тази група, така че явно борбата за медалите остава между Швейцария, Финландия и Швеция. Мина Каунти и Елена Johnson, Симона Ivic на трети пост. Невероятна борба между силните държави в този спорт, Финландия, Швейцария и Швеция. Very impressive with Finland, Mina Kaunti together with Sweden and Helena Johnson. And almost 30 seconds down to Simone Migli and Switzerland. These are the three medal teams. That's clear. Because Eva